Приятели, здравейте! Не, извинявайте за блока, че не свалих. Развалих блока и вижте. Това е един лош, който беше в Хари Потър. И ето ми го батко. Hello. И той винаги не ми дава да игра на Майнкрафт. И каза, като изгледаме първата част, ще игра на Майнкрафт. Не, каза, като изгледаме първата и втората. Така ли е? Не. Така е, не. Приятели, ако само първата част, поставте лайк. Ако сте за Боби, поставте надолу лайк. Сега ще имаш 50 Фу, моите са 100 нагоре. Айде да видим. Чакай, аз сега го снимам. Приятели, ми донесоха мое бюро. Не е такова. Компютър. И ето го. Ето ги всички неща, които ми ги донесоха. Това е на бата колонката, която не умира във водата. Кое? Колонката. Пикът на болните се очаква през септември. Как ще се промени животът ни? Наживо в 19. Европа започна да затваря граници. Словения и Австрия отказаха Италия по суша. Как това ще се отрази на икономиката и у нас? Взрив в склад за боеприпаси в завода на Бабо, шестима пострадали. погледни назад. Снимахте с телефона. Ти, ето как гледаш. Какво? И аз те снимах от тук. Чакайте тук. Ако обичате да гледате Хари Потър, поставте лайк. Хайде, чао!